Здравейте! Започва Агрофорум. И през новата година важна тема за всеки един от нас е инфлацията и поскъпването на суровините и храните. Какви са тенденциите? Вижте сега. Какво е увеличението на малката потребителска кошница? Най-скъпият продукт като относително увеличение за целия период, тъй като това е процес, не може да се разглеждат мигове, като цяло млечните отбелязаха най-високото увеличение, а като рекордьор, като процент са яйцата. Това ли е пика на цените? Може би е това, тъй като след достигането на равнището на индекса от май месец, буквално след това имаме равна линия и нямаме някаква особена динамика в разпределението на величините. Тоест равнището на цените комбинирано, тъй като те варират, се задържат на въпросната цена на потребителската кошница от 106 лева. Тоест, ако всичко закупуваме по единица, то ще струва точно еднакви пари. По отношение на свинското месо, това е единственият продукт, който е с нива под миналогодишните, говоря от основните хранителни продукти. И зелето е доста 10-11% под нивата от миналата година. На практика, ако си яде свинско с зеле, е най-изгодната трапезна комбинация. Има продукти, които имат по-специфични вариации. Тук става въпрос за продукти, без които не може. Които осигуряват основния протеин, основните въглехидрати и някакъв вид целесообразно здравословна храна. Вкарването на още продукти има определени продукти хранителни, които имат по-малки изменения, други имат повече девиации. Те влияят и неприятно на резултата, затова вкарваме. И, да речем, има детски пюрета, които са изменени с 11%. Те ще намалят резултата, ще получим по-ниска цифра, но тя няма отговаря наистина. На пазара на храни темпът на инфлация е много по-висок спрямо общия индекс, уточни Иванов. Намалената ДДС ставка на тестените изделия по какъв начин се отрази на бизнеса и на потребителите? По отношение на ставката почти няма отношение спрямо ценообразуване. Тя по-скоро има отношение спрямо някои вътрешни проблеми в бранша. Нулевата ставка до някъде има положително явление от гледна точка на това, че не се налага да се правят, да го кажем, шашми. В смисъл такъв, много от комбинациите, много от измамите в бранша просто се обезмислиха. От тази гледна точка за изследяване на сектора има смисъл. Но от гледна точка на ценообразуването пак щехме да видим същата цена и без намаляване на ДДС-то. В крайна сметка там имаме едно много добра реколта с много високо качество, едно добро предлагане, пълни складове, много мощен конкурентен сблъсък и пазара го реши проблема. Както виждате, имаме вече повече от 6-7 месеца една стабилна цена на хляба. Хляба осигурен на населението, не бива никой да се притеснява за това. И мисля, че и бранша е доволен към момента, т.е. има едно стиковане на интересите. Зърното на Софийската стокова борса. Търговията със зърно става извън борсовите пазари в България, на директен спот пазар, но към момента и доста трудна търговията, доста блокиран пазар, има едно огромно предлагане. Сега естествено по борсите по света има така определени спекулации, но цената около 300 долара се задържа. Не виждам и как ще се получат бог знае какви вариации. Само информациите, идващи от украинските пристанища, от това какво се случва в Украина, така води до някакви спекулации в опциите и в фючерсите. Но като реална търговия, зърно има. Света е добре обезпечено, имаше много добри реколти в Южното и Северното полукълбо. Много хора са ме питали защо не се търгува зърно масово на Софийска стокова борса. Това е решение на производителите. Изглежда, че тя търговията на сила не може да стане. Изглежда, че спот пазара осигурява достатъчно възможности. При това ниво на предлагането и аз не виждам никаква причина защо да не се търгува. Това е прозрачен начин за търговане, видим за всички. Но към момента има котировки, продава и купува, които не се събират, съответно няма сделки. Може ли да кажем някакви цифри? Има една цифра на 770 лева на тон. Сделка с зърно. Но това е една единична сделка, която не е показателна за състоянието на пазара. На какво? На пшеница. Има ли тенденция да се повиши или тенденцията е надолу? Значи в момента тенденцията е към задържане и пак казвам, геополитиката е причина за този пазар, но той в даден момент трябва да се раздвижи. По-скоро може да видим и тенденция надолу. Просто причина, че има много сериозни запаси. Но всичко зависи от това как ще върви геополитиката и от развиването на конфликта в тази голяма близост до нас. К
качествени ли са българските млечни продукти? Съдържанието им отговаря ли на написаното върху етикета? Голяма част от потребителите заявяват, че кашкавалът и сиренето не са с добро качество, но тези, които гонят цена над 20 лева за килограм, са добри. Друга част от потребителите обвиняват институциите за слаб контрол. Всички обаче са на едно мнение – влошено качество на висока цена. Проблема не е толкова голям. Изобщо твърдението, че 70% от млечните продукти, българските млечни продукти са некачествени, едва ли не небезопасни, това не е вярно. Това, което се случва през последните 3-4 седмици, аз го определям и нашата асоциация го определя като черен пиар. Да, има предприятия, които не спазват правилата, има предприятия, които си позволяват лоши практики. Регистрираните млекопреработвателни предприятия у нас са около 230-240, а преработвателните цехове към ферми, които преработват собствено сурово прясно мляко, са над 200. Това, с което започна цялото нещо, ако мога така да го приема медийно, е с изваждането на един списък от 30 няколко 40 предприятия, оцветен в бяло, жълто и червено. Нашето определение е, че там се прави един доста добър опит да се направи бял пиар на по-малкия брой предприятия, които са в бяло в тази публично медийно обявена справка, за сметка на черен пиар на други предприятия и други марки. Самото медийно излагане на имена на предприятия, на търговски марки, без да има една предварително минала процедура, която по безспорен начин да докаже резултатите, които бяха извадени така прибързо, недоказано, самото публикуване на тези данни представлява абсолютно противозаконно действие, абсолютно нарушение на нормативите. И от страна на нашата асоциация сме започнали и ще си предприем съответните административни, процесуални, там каквото е предвидено по закона. Съжалявам, че от страна на активни потребители няма никой тук, щеше да стане интересен диалог. Така, твърда съвсем отговорно тази първа точка от това, което искам да кажа, превключваме, че това, което се появи в медиите, е недоказано, направено е прибързано, не е ясно как са подбрани предприятията, на които ще се взимат проби, не е ясно как са подбрани търговските обекти, от които ще се взимат проби, не е ясно как са подбрани самите продукти, които ще се взимат, не е ясно самите проби, които са взети, как са транспортирани, при какъв температурен режим. Няма данни в публикацията в коя лаборатория са направени, по какъв стандарт. Неотдавна излезе списък с некоректни млекопреработватели, които предлагат продукти, не отговарящи на стандартите за качество. Владимир Михайлов не отрече, че проблем с качеството има, но не толерира заклеймяването на цял един сектор като недобросъвестен. За това, че 10, 15 или 20 предприятия, макар че не са и толкова, имат смелостта, куража да работят, да прилагат недобри практики, лоши практики, да се оцернят, да се очерня целият бранш, да се твърди, че над 70% от българските продукти са лъжливи, некачествени, едва ли не опасни за консумация. И такива така, нотки се прокарваха в тези публикации на активни потребители. А това е невярно, това е негрешно и изключително вредно нещо към целия бранш в една изключително сложна икономическа установка. Корена на проблема се корени в две много прости неща. С цялото уважение към Агенция по храните, едната причина, за да може, значи вижте, тук ние трябва да разчупнем на проблема. Да, има някакви предприятия, те произвеждат някаква продукция, която не отговаря на стандартите и на нормативите. Обаче как така тези предприятия успяват тяхната продукция да стигне до потребителите? Не отричаме, ние не казваме, че няма проблем. Има проблем, но въпросът е как този проблем се превръща в бизнес. Кой го позволява? Българска агенция по безопасност на храните полага усилия да ограничи до минимум опитите на некоректни бизнес оператори да злоупотребяват с обществените очаквания. Целенасочените действия към подобряване на законодателството по отношение заблуждаващи практики чрез разработването на наредбата за специфичните изисквания към млечните продукти са основа и за по-конкретни действия спрямо производители и търговци, които съзнателно или не подвеждат потребителите.
В тази връзка вече няколко години Българска агенция по безопасност на храните разработи и прилага специална мониторингова програма за лабораторен контрол на българските млечни продукти по отношение на някои качествени характеристики, попадащи в обхвата на физико-химичните показатели, както и към анализ за наличие на немлечни мазнини в продукти, носещи наименованието млечни. Уверявам ви, че Комисията за защита на потребителите ще направи всичко възможно и ще работи активно в посока защита правата на потребителите и това те да бъдат равнопоставени с търговците и избягване на неравноправните отношения, които явно се налагат на пазара. Има много закони, агенции по храните, агенции по защита на потребителите, механизми. Тези контроли не сработват. Защо? Нашето обяснение е много просто. По две причини. Преди години във всички предприятия имаше превантивни проверки. На 3 и на 6 месеца докторите минаха през предприятията. В момента от няколко години тези процедури вече, поне доколкото ние имаме информация, не се реализират. Агенция по безопасност на храните се превърна в орган, който когато се задейства, работи много ефективно, много бързо. Работи много добре, но той от орган, който да работи превантивно, да прилага превантивни мерки, може би по липса на административен капацитет, може би поради липса на бюджет, нямам идея. Но Агенция по храните се превърна в орган, който гаси пожари. Има проблем, ние отиваме да наказваме. Да, правилно да наказваме. Превантивната част от работа на Агенция по храните е няма. Втория проблем, който за мен е може би още по-голям. Това са вече в каналите за производство. За мен е цялото това нещо, неправилно нещо, тези лоши практики, за да може един продукт, който не е произведен по правилата, не е етикетиран правилно, да стигне до регала, да стигне до потребител. Това нещо, колкото и да му убеждават така представителите на малки, средни и големи търговски вериги, това не може да става без тяхното мълчаливо знание и съгласие. Във всяка една верига, особено в големи търговски вериги, като последно звено в веригата, в процеса на продажба, тяхната отговорност я няма. Липсва. Владимир Михайлов е категоричен. Понятието качествен, но евтин хранителен продукт не съществува. Поради ниската покупателна способност на българина, кашкавал или сирене от 20, 25 или 30 лева за килограм са недостъпни. Затова потребителят избира продукти в среден или по-нисък ценови клас, обясни той. Не можем да си заравяме като жирафа главата в пясъка и да казваме този е виновен. Ние сме виновни, предприятието. Производителя е предприятието. Нито е търговската верига. Търговската верига оперира натиска за цени. От тук фактически преработвателя сваля цените, но той трябва да има стоп, червената линия, както е модерно сега се казва, че не може да пада под това, което е записал в документацията си. И следващото. Проблема не е агенцията по храните. Проблема е, че бранша преди няколко години, ние се скарахме преди две, колегите сигурно помнят, тогава създаде и третата асоциация на база за това, че иска да няма никакви ограничения във водно съдържание и така нататък. Не може това да продължава и ако трябва да има някаква поука или някакъв извод от днешната среща и от изминалите две години, това е, че трябва да кажем, че допуснахме кардинална грешка. И трябва да се върнем към нормалните правила. Жената каза, няма ги, мъжа, онова сиране, кое сиране, по БДС и така нататък. Да, БДС, само за вас, е с 54% водно съдържание. Нашето предложение на Асоциацията на млекопреработвателите беше, нека да има някакъв толеранс. Той да е в рамките на 10-11%. Знаете, отклонение 10-11% не е малко. Да бъде 60% и всичко над 60% водно съдържание да не носи името сиране. Може да се произвежда, никой не може да ти забрани. Кръсти си го нещо друго. Защото това, което чуваме от болшинството от потребителите от анкетата, и тя е така, ние няма защо да се самозалъгваме 20 проби, агенцията установила 10 път, всичко знаем. Деградацията е пълна в последните години. Носи ощърп на бранша, но ние трябва да се шамаросаме и да се събудиме.
Цената е определящ фактор при покупката на агротехника. Качеството също е от значение, когато се установи баланс между тези два фактора. В допълнение с надежност и ниво на разходи, тогава има сделка. Сервизът и гаранционната поддръжка също са от важно значение за земеделеца. Земеделската техника има водеща роля за производителността на стопанствата. Колкото повече се амортизира, толкова обаче пада нейната ефективност и се увеличават разходите за поддръжка. На какъв период е най-удачно да се подновява прикачната техника? Сега една техника, когато тя се поддържа правилно и стопани се грижат правилно за нея и съхранение и поддръжка, тя може и да е вечна. По принцип в нашия бранш, в селскостопанското машиностроене на почвообработващи машини, е прието една машина да бъде надежна за срок от поне 10 години. Технологиите, като се развиват, тук земеделските производители трябва да следят много сериозно развитието на този вид техника, защото тя машината може да има 10, 15, 20 години експлоатационен живот, но тя може да остаре морално. Така че моето мнение е, че на 5-6 години е добре да се извършва едно подновяване на техника, която търпи развитие. Нали, ако машината не се е развила в някакъв сериозен аспект, нали, не е нужно да се правят излишни разходи да се купят същата машина, само че нова. Така че тук е сложен е момента за избор, за определение на животна машина, но за селскостопанска машина от този тип, мисля, че един срок от 10 годишен период е оптималния вариант. С тенденция на 5 години да може да се сменят при наличие на иновативни неща в самата машина. Прави впечатление, че през последните години се засилва търсенето на машини, които все повече намират приложение в земеделието, именно тези машини, които следят обработката на почвата. Тоест с минимална инвазия върху почвата. Това са така наречените странични култиватори, дълбоко развъхвачите, които те обработват почвата без да обръщат почвения пласт, при което се получава минимална загуба, почти никаква на влага. Подобрява се аерацията на почвата. Общо взето това са машини от технологиите, които в момента в България така много активно се въвеждат и се използват. Оказва се, че страната ни е пионер в прилагането на щадящи почвата технологии. Още през 80-те години на миналия век у нас са се произвеждали сеялки за директна сеитба. Тогава тази технология не намери приложение в селското стопанство, в ТКЗС-та и АПК-та тогава. И тази технология се забрави и тези сеялки просто свършиха своята работа. Сега след навлизането вече на тази нова технология, която тя не е нова, но е подобрена значително, тази технология е доста скъпа от страна от гледна точка на техниката за прилагането и в момента в България. Именно сеялката с директна сеитба е основополагаща машина, една от основните машини от тази технология. В новата обща селско-стопанска политика трябва задължително да има подпомагане за подмяна на земеделската техника в стопанствата и тази подкрепа трябва да е балансирана в зависимост от нуждите на различните браншове, смята инженер Узунов. Моето мнение е, че средствата в обща селско-стопанска политика трябва да са разпределени справедливо. Да не се получава изкривяване, т.е. един бранш, един сектор да бъде по-подпомаган за сметка на друг. Защото, например, секторите животновъдство, в частност пчеларство, овощарство, зеленчукопроизводство, наистина сектори, които са по-ощетени в сравнение с зърнопроизводството. Така че трябва тези средства да бъдат разпределени справедливо. Така разпределени тези средства, те ще могат да стигат до максимален кръг бенефициенти. Рашид Узунов изрази надежда 2023 година да е по-благосклонна към земеделието в климатично отношение и да има по-добри цени и пазари на продукцията. Може би държавата трябва по-сериозно да се отнесе като подпомагане на целия сектор селско стопанство, не само на земеделието.
защото това е основата на нашата икономика. Ние не сме държава, която да има някакви природни ресурси, ние не сме държава, която да, нали, да има производство на петрол, на нефт, газ и така нататък. Нали, нито сме богати на, на някакви полезни изкопаеми. Нашето богатство е селското стопанство. Общата селскостопанска политика е сложна и трудна за изпълнение, казва Людмил Работов. И той като колегите си апелира за по-сериозна информационна кампания от Министерството на земеделието. По този начин земеделците ще се адаптират по-бързо към изискванията на Европа за зелената сделка. Зелената сделка поставя редица изисквания, които от земеделците се приемат като тежест, завишени разходи и по-нисък добив. Работов призова така да бъдат структурирани изискванията по мерките, че да бъдат достъпни за зърнопроизводството. Земеделието, напротив, от ден на ден става все по-сложно и мога да кажа, че малко ли много хората са вече песимисти на всички тия обективни фактори, които така или иначе не му влияят върху нашата производства. Говоря за сушата, говоря, пак казвам, за пазарите и реализацията на стоката, увлечените разходи и всичко това ни кара да се замисляме как по-нататък ще плануваме нашата производства и същевременно да правим някаква плановост. И може би тук е ролята на държавата да вземе да помисли вече по какъв начин да помогне на земеделските производители. Дългогодишният зърнопроизводител посочи, че поливното земеделие трябва да е сред приоритетите на държавниците и бъдещата политика в земеделието. По-бързо трябва да се реновират и малкото останали от миналото съоръжение, да се изградят нови. В момента на световните борси цените на зърната вървят надолу. Повечето от производителите все още държат на склад продукцията си в очакване на по-подходящ момент за реализация. Но в един момент, когато трябва пари, трябва да продаваш на каквато и да е цена, защото не търпат отлагане, да кажем, задължения към доставчици, задължения към банки и, пак казвам, режийните разходи, които са всеки месец в дадено стопанство, говоря тук за заплати, за издръжки и така нататък. Що се отнася до таваните на плащане, той представи всеобщото решение на членовете на браншовата организация, което остава и днес непроменено. Като цяло сме против всякакви ограничения, защото всички тия разходи, които се правят на декар, независимо дали гледаш 2, 3, 5, 10 декара, а разходите са едни и същи. И не би трябвало да има някакви ограничения, защото разходите са на площ. Отпразнувахме 30 години Евротек и успешно партньорство с Шкода Авто. Благодарим на всички наши клиенти за доверието. Днес автомобилите Шкода са с забележителен дизайн и разнообразни варианти на задвижване, конвенционално и електрическо. Оборудвани са с иновативни и интуитивни асистиращи системи, което гарантира максимален комфорт и сигурност. А най-новите модели в гамата, кросоверите Karoq и Kodiaq и електрическият Enyaq Coupe, ще отговорят и на най-претенциозните изисквания. Skoda, simply clever. Успехът зависи от семето. NewSeed има доказано портфолио с слънцегледови хибриди, създадени специално за вашето поле. Посетете newseed.com/bg или се свържете с нас на телефон 0888-222-012 за повече информация относно официалния дистрибутор в България и продуктовата гама. Инвестирайте в прецизност, висока производителност и гъвкавост с сеялките за пролетни култури на Кубота. Богата гама пневматични сеялки от 4 до 16 реда с различно междуредие за различни видове култури. Всички модели могат да бъдат оборудвани и с торовнасящи бункери. Сеялките Кубота. Дългосрочна инвестиция в високи добиви.
Посяваме бъдещето от 1856 година. От 1871 година трихограмата защитава посевите. Трихограма. 100% биоконтрол и защита на посевите. Заедно можем. Corteva AgriScience, глобалният иноватор в земеделието, предоставя на фермерите най-високодобивните хибриди царевица и слънчоглед с марка Pioneer. Почти всеки земеделец в България отглежда хибриди царевица Pioneer и всеки втори слънчоглед Pioneer. Optimum Aquamax царевични хибриди, високи добиви и печалба, включително при стресови условия. Високоолеинови експрес-толерантни хибриди слънчоглед само от Pioneer. Доказали се в практиката и нови високодобивни слънчогледови хибриди от всички технологии. Това беше Агрофорум. Пожелаваме ви здраве и много сбъднати мечти през 2023 година.